продаваме ви асансьора ефтино, вносител на някакви асансьори. Но после ви дигаме поддръжка. Продаваме ви асансьора ефтино и после ви сваляме по няколко кожи. Има много фирми, които работят без лицензии и поддържат асансьори. Това законно ли? Не е законно. Около, да не се изсилвам, 5-10% сме асансьорните техници, които ние сме учили това нещо в училище. А останалите Останалите са карали курс. Двуседмичен или едномесечен курс, за да придобият правоспособност най-ниската да работят асансьорен техник. И от тук насетне те работят при нас, ние ги обучаваме, губиме си времето, за да ги обучаваме. Те работят вече към фирмата като общ работник, за да се научи и след това да отиде на курса да си придобие степента. Днес темата е за поддръжката на старите асансьори. На гости са ми Дилян Пенчев и Явор Захов. Сега давам думата на тях да се представят за вас, нашите зрители. Здравейте на вас и на вашите зрители. Аз съм Явор Захов. Занимавам се с асансьори почти през цялото време, когато имам трудов стаж, още от след училище, 1994 година, като основно по стари асансьори, вече в по-новите асансьори са последните години. Тоест около 30 години се занимавате само с поддръжка на асансьори? 30 години основно само с асансьори се занимаваме. Супер. И затова имаме наблюдение основно върху този бранш. Страхотно. Дилян Пенчев се казвам. И аз по същия начин от завършване на училище съм 2002 година съм започнал да работя в бранша. През цялото време с това съм се занимавал, от монтаж на асансьори, нови, стари, поддръжка. Последствие сега съм и председател на Софийската асансьорна асоциация. Преподавам в професионалната гимназия по транспорт и енергетика Хенри Форд за асансьори. Бившия Вилхем Пик. Да, точно така. И доста с всякакви неща се занимавам с асансьорите и съм така доста компетентен в сферата си. Да, така добре. мога да кажа. Казахте, че средно на месец поддръжката на един асансьор в един вход 80-120 лева, около тази сума варира. Това не е ли прекалено ниска цена? Тоест за това, че вие може да реагирате в рамките на час денонощно, т.е. вие сте длъжни да реагирате, да поддържате без значение колко е нов, колко е стар асансьора, това не е ли много ниска цена на днешните цени? Т.е. знаете, като влезем в магазина с 100 лева, излизаме с една не много пълна чанта. Аз мисля, че за да гарантирате спокойствието на хората в един вход за 8-етажен вход, да не говорим за по-високите, аз мисля, че това е много ниска цена. Вие ще кажете дали е така? От страна на клиента цената винаги е висока. От страната на изпълнителя, той като си калкулира разходите, които трябва да направи, нека да погледнем от гледна точка на клиента. Ако един 8-етажен блок са 23 апартамента, ако 120 лева е таксата, по колко вижте, доколкото знам, таксите едно време са сформирани на базата на таксите, които е взимала Държавната агенция за технически надзор при преглед на асансьорите, на спирка. И сервизите, които са станали частни, 90-91 година, те са се, как да кажа, стъпили са на тази основа на цената на Държавната агенция. Тогава цените са били нещо 3-5 лева такива пари за спирка. Тогава е било и за съжаление по този начин е продължил в последствие. Цената се води на спирка. На бройки етажи, които имат врати. Спирки. Колко спирки има асансьора. Но през годините, които обслужваме асансьорите, всеки си изградил някакво собствено мнение. Мога да кажа за моето мнение. Трябва да има една базова цена, под която да е ясно, че не може да бъде обслужен асансьора, независимо дали е 2 спирки или са 8. Защото на 2 спирки няма как да бъде асансьора с такса, която да е само за 2 спирки. Има разходи по поддръжка на автомобили,
Знаете, че асансьора не се носи в сервиза да се поправя, а техника отива с инструменти, с знанията си, с автомобил до обекта. И то няколко човека, зависи каква операция ще се върши по асансьора. Цената, която са свикнали да плащат живущите ползвателите, за съжаление е някъде от порядъка между 2 и 3 лева на семейство. Същевременно те плащат за интернет или за кабелна телевизия по 30-40 лева. Което като отговорност, като опасност и като ангажимент, нали, за да има тази услуга, е коренно различна. Мога да дам пример за събрание, където има човек, който беше против да се актуализира цената. За него разликата беше някакви стотинки, че трябва да дава повече на месец. Аз му предложих аз да му плащам таксата, но той да не ползва асансьора. Предложих му 10 лева да плаща. От 2 на 10 лева аз да ги плащам, но той да не ползва асансьора. Когато стигнах до 50 лева да давам аз вместо него. Не да му ги дадеш на него. Уточни го това. Да ги дам на него, за да не ползва. На събрание на етапа. Да, на събрание, където се говорят много и безмислени работи. Той му предлага да му плаща 50 лева, за да не ползва асансьора, човека не иска. От 2 лева, 10 лева и малко повишавах и на 50 лева той избухна и каза, мене асансьора ми трябва. Аз трябва да го ползвам. Значи той не е съгласен да дава от 2 на 3 лева. Аз живее на 7-ми етаж, да речем. Не беше на 7-ми етаж, няма значение. Но не е съгласен да се откаже от асансьора, дори и аз да му плащам 50 лева. Целта беше да видят останалите, нали, живущи начина на мислене. Значи реално никой не казва, че трябва апартамента да плаща 50 лева, но мисля, че е съвсем нормално, щом сравняваш някакви стоки, които от ежедневието си потребяваш, 10-15 лева да плащаш за асансьор за месец не е толкова висока цена. Ако сега се плащаше с стотинки, както беше едно време, не по мое време, се плащало таксите значително, щяха да бъдат по-големи, защото си плащаш за всяко ползване. Има хора... Стотинки имате предвид, качва се... Едно време имаше касички. Защото има и такава несправедливост. Има хора, които излизат сутринта на работа и се приберат вечерта. Ползват 2 пъти или 4 пъти асансьора в ден. А има безработни, нежелаящи да си намерят работа и разни други, които не работят, които по цял ден циркулират нагоре-надолу с асансьора. Включително разхождат домашни любимци и така нататък. Те ползват многократно, много пъти повече от асансьора и го амортизират и режийните разходи му вдигат при пак никаквата стойност, която се заплаща. Тоест стигаме до извода, че тази цена е... Затова ви казах, има жестока конкуренция при старите асансьори, масовите сервизи, а тези, които са новите отделни марки, затворен монополен кръг с пароли, флашки, тестери и така нататък за обслужването на тези асансьори, там таксите са съвсем различни и нещата са по-добре за самите асансьорни техници. Но за... Това, което според мен трябва хората да разберат и дали ще го разберат по лесния или по трудния начин е въпрос на време, е съвсем още малко време, което ще го разбереме, ние всички, които работиме. Значи, хората трябва да разберат, че нашата отговорност е голяма и че трябва да получаваме адекватно заплащане за труда си, за да може да си вършиме работата нормално. Има много голям отлив на персонал в последните години, поради това, че хората си не искат да плащат за това нещо. Съответно, цените не могат да се актуализират и заплатите стават неконкурентни. Работа ни е много отговорна, много е специфична, много е разнородна. Всички искат да стават IT специалисти, но не искат да работят тия неща и ние масово основната част от персонала, която работи, е на доста възрастта, средната на техниците е доста висока. Ще минат още няколко години и ще има асансьори, които няма да има кой да ги поддържа и няма да се намери кой да ги поддържа. Това ми е следващия въпрос. Хората, които работят сега, те се казвате в предпенсионна възраст, т.е. не всички, но вероятно голяма част от тях. След, да кажем, след 5 до 10 години, когато със сигурност тази огромна част се пенсионира, кой ще върши работата? И ние не знаем, честно казано. Но това, което е... Въпросително. Да, това, което е парадокс е, че страшно много
техници, има възрастни, които работят. Наистина, това са хора, които са отдадени на работа си. Те са работят го това страшно много години. Да, чисто физически в един момент. Да, и го работят. Те не се отказват, работят до последно. Обаче в един момент, като спрат да работят... Да, и движението из София в трафика с автомобил за един възрастен човек не знам. Наистина е много трудно. Ние имаме все повече... Тоест, какво е решението? Тогава неминуемо таксите би трябвало да се увеличат, защото един човек ще му се наложи да работи повече, за да обслужи повече асансьори. Той има физическа възможност, която ние не можем да прескочим. Човек не може да се Хубавото, което аз го виждаме... Как ще става времето за реакция? Хубавото, което го виждам като тенденция е, че последните години има открита паралелка за асансьорни техници в професионалната гимназия Хенри Форд. Това нещо много дълги години не е имало никъде паралелка, нито ученици. В момента има, в 11 клас са 20 деца, в 12 клас не съм сигурен колко са, защото там нямам поглед на тях. От тези деца, колко от тях ще работят, зависи от нас. Да. Зависи от нас, от заплащането, от фирмите, от условията. И тук е реда да се разбере от... ние преди всичко трябва да го разбереме. Вие казахте, само да навържеме горе-долу цифрите, казахте, че в София има около 100 фирми за поддръжка на асансьори. Значи тези 100 фирми, ако се пенсионират голяма част от служителите им, и имаме за момента 2 паралелки с общо 60 човека, които са потенциални само... 40 в най-добрия случай. Да, от тях, ако половината, да речем, са съгласни, да не стане така, че работниците да си избират в коя фирма, т.е. То вече е така. Вече е така, не? Да. Тоест не ги избирате вие, те ви избират вас. Да. Вече е факт. И това трябва да е политика на вие за да предложите една добра заплата, да му кажете примерно 5000 лева ти е заплатата, обаче искам да разчитам на тебе, нали, 2 денонощия си на работа, 2 почиваш или там както са смените, както не знам как ги формирате. Той трябва да е сигурен, че трябва да е мотивиран да работи тази работа, а не да каже шеф. Да, но с тези условия и с тези цени, при които работиме, това не е възможно да се дават такива заплати. И това е, нали, много важна крачка, нещо, което трябва ние да го осъзнаем, е съответно да убедиме хората, които ползват асансьори, че трябва да почнат да заплащат. Предстои увеличение на цената, с две думи. Да, предстои увеличение на цената. Друго решение няма никакво друго решение. Тоест, то вече закъснявате с това увеличение, според мен. Значи, ние учредихме тази асоциация, Софийска асоциация на асансьорни техници, 2014 година и 2-3 години по-късно сме се събирали. Тя е доста голяма. В началото наброяваше 46 фирми, от София само. В началото сме се събирали и сме говорили по този въпрос. Хората, те въобще не го мислеха, че, нали, идва този въпрос и единия път аз в залата, доста хора бяхме над 50 човека в залата, зададах въпрос: погледнете между вас колко човека ще видите с тъмни коси на главите. И те се обърнаха и нямаше 10 човека. От 50 човека, 10 човека. Това е другите тенденция. След няколко години. И те въпреки всичко, от 2016 година, да кажем, до ден днешен, почти никакво движение нямаме. Не могат да някакси... Трябва наше проблема и ние трябва да започнем лека по лека да уведомяваме, да даваме на хората да разберат за какво става въпрос. Ползвателите, собствениците да разберат, че това е работа, която те трябва да заплащат достойно, да има нормално заплащане, за да има някаква тенденция. Аз сега като търговец, като човек, който прави бизнес от доста години, ще ви задам един такъв въпрос. Кои са ви най-трудните за обслужване клиенти, асансьори, блокове? Къде е там, където ако трябва да режете, първо ще отрежете? Тоест, ако, нали, най-трудно е да поддържате, нямам представа, вие ще кажете, примерно тези високите блокове, ЕПК-тата, които са по 14-20 етажа, там ли най-много, които са с по 2-3 асансьора, там ли най-много сигнали имате, къде ви отнема най-много времето и утре, ако тези блокове кажат: абсурд, ние ще избереме друга фирма, ако искате да дигате цените, гледате си работата, къде сте готови да отрежете първо? Къде ви е най-трудно? Много индивидуално. За да ги подготвим тези хора да си знаят и от тях да дойде инициативата да кажат: ние може да ви увеличиме таксата на месец с толкова и толкова, но искаме да сме сигурни, че се обръщаме към сериозна фирма. Аз ще следя малко предишния ви въпрос с този.
Имам до някъде спокойствието. Тук конкуренцията е наистина работеща, пазарната икономика и в течение на времето той ще нагласи нещата. По времето на COVID видяхме, за съжаление, наши колеги, които познавахме, те си отидоха. Няколко фирми се затвориха и техните асансьори останаха без поддръжка. Една фирма, която има, примерно, малка фирма, има около 60-80 асансьори, изведнъж тези асансьори останаха без поддръжка. Малката фирма има 60-80? Да, двама човека, трима, да, и те си обслужват някаква малко количество асансьори. Тези асансьори се разхвърляха по съседните фирми, но пък другите фирми почват да изнемогват. Като се случи с втора, с трета фирма така, хем хората на преклонна възраст вече за предпенсиониране, хем тогава се случи пандемията и се стигна до там, че останаха асансьори, които месеци наред бяха без обслужващи сервизи и никой не иска да ги вземе, защото няма капацитет. Сега ще се случи същото нещо. Вие питате кои асансьори ще се откажем. Ще се актуализират цените до ниво, което ние можем да издържаме на пазара. Тези, които не са склонни да плащат, има такива асансьори, които са спряни и не се ползват. Защото не искат да си направят някакъв ремонт или просто им е скъпа поддръжката. Малко апартаменти ползват асансьора. Това са основно 5 и 6 етажни сгради, където се натоварват само... Таксата трябва да се раздели върху 2 етажа. Те са свикнали да плащат по 2-3 лева, сега трябва да събират по 10-15 лева и им се вижда много. Не са много, но... Особено като тръгне с чантите. Хората са свикнали така. Аз имам случаи, където ние работиме по асансьора, омазали сме се до ушите, идва някакъв човек за кабелната телевизия, отваря жената вратата до нас, добър ден, поздравява ги, заповядайте вътре, а нас пак ли не работи асансьора. Това е отношението към асансьорния бранш. Пазара ще ги регулира. Просто които нямат възможност да си плащат, няма да бъдат обслужвани. Сервизите, които имат възможност, те ще останат. Никой не ни задължава ние да се разкрачиме и да поддържаме всички асансьори, които са на пазара, докъдето ни стигат възможностите. За съжаление, има паралелки, но аз ще ви кажа, около, да не се изсилвам, 5-10% сме асансьорните техници, които ние сме учили това нещо в училище. А останалите са карали курс, двуседмичен или едномесечен курс, за да придобият правоспособност най-ниската да работят асансьорен техник. И от тук насетне те работят при нас, ние ги обучаваме, губиме си времето, за да ги обучаваме. Те работят вече към фирмата като общ работник, за да се научи и след това да отиде на курса да си придобие степента. А колко време трябва реално вие, за да сте сигурни да гласувате доверие на един кадър, да речем във вашата фирма, колко време му трябва практически, не само на теория, да се научи да вие спокойно да го пускате, така да се каже, да работи? Това е индивидуално. За съжаление има хора, които, сега няма да споменавам имена, където са кадърни, но ги мързи. Има и такива, които се стараят, но не му се отдава. И ние трябва да отсееме за кои задачи той може да бъде използван, за кои не може да бъде използван. Значи, има нещо много индивидуално. Има техничари, които си му идва отвътре. Той не може да бъде на компютър, на бюро, не че не разбира да работи с компютри, но да седи в офис на климатик. Той трябва да се рови. На него му е в кръвта да поправя. Така. Хората не разбират, че има такъв тип хора, които поправят. Независимо каква техника, той я връща към живота и я поправя. Има такива хора, които си им идва отвътре, техничари. Някои фирми имат късмет, попадат на такива момчета, други се мъчат, търсят такива хора. Затова казвам, от техникума ще излязат 20 там и колко човека, колко от тях ще останат да работят. Колко имат вътрешно и дали точно в тази сфера ще се заврат, така да кажа. На практика един добър техник. Аз не познавам човек. Значи в нашата фирма сме 27 човека. Не познавам техник, който да е станал добър за по-малко от 2-3 години. 2-3 години. Няма такъв. А има и техници, които отнема повече време. Има и хора, които като нямат образованието,
както той казва, могат да правят базови неща основни, не могат да се развият до някаква степен да станат тесен специалист. Вие във вашата фирма колко асансьори, тези 27 човека? Около 600 асансьора. Поддържате 600 асансьора, а във вашата фирма? Много по-малко, ние сме около 100 асансьора. Около 100. Значи тук общо сте около 700 асансьора, грубо. Да. Имате опит, това е доста. Какво е решението тогава? Асансьорните техници са, колегата казва, тесни специалисти, нали, в дадена сфера, но ние се занимаваме с много неща по асансьора. При автомобилите си има гумаджи, с двигатели, с боядисване, с електроника. Ние сме всичко. Да, вие сте. За асансьорите ние сме всичко. Няма един дето да прави това, пък другия да прави онова. Трябва да разбираш и от електроника, и от механика, до някъде се налага и от много по-компютърни знания да имаш. Не само като ползвател на компютъра, и като човек, който може да го сглобява. И според вас след няколко години, 5 до 10, като се пенсионират така кадърните, опитните с най-големия опит, ще се отсеят кои асансьори ще работят. Това не е ли един вид пазарна ниша за някой, който примерно сега ще гледа предаване, че каже, ето аз тогава искам да се обучавам, да стана асансьор техник, да дойда при вас. Като чуе заплащането и губи мотивация. Губи мотивация. Нали, това коментирахме, че това пък е следващото, което неизбежно ще се промени. Именно тук е въпросът ние да изпревариме действия. Това си го говорим от 2016 година. Аз специално го говоря на колегите. Да, от 2016 година имам много добър спомен, как това съм говорили още 2016 година, че ние трябва да започнем да актуализираме цените, да са адекватни, да може да инвестираме в хора, да ги обучаваме. Чисто конкурентно, може би това е проблем, защото все пак като сте различни фирми, всеки казва, нека той да дигне цените, да изгуби клиентите, аз ще ги взема. Има това, което от моя гледна точка до някъде е проблем, защото има много фирми, които са съставени от един и от двама човека. И той, взимайки нов клиент асансьор за 100 лева, те си разделят по 50 лева и си дигат. Обаче те в един момент как ще извършат 24-часовото аварийно обслужване? Как ще огреят, ако вземат обекти в Редута, в Люлин, в Беля, ако един отиде на почивка, как се разболяват? При нас има график за дежурства за цяла година напред. Има изградена система по райони по това. Но това нещо изисква инвестиция. Ние, за да може да инвестираме, да се развиваме, трябва да имаме финансови инструмент. А ние го нямаме, защото има първо недобри практики, нелоялна конкуренция, хората не знаят каква е отговорността. Те казват, поддържаме асансьора Пешо. Ама Пешо като Пешо дава един фърчащ лист, който взима парите. Каква е отговорността? Той няма дори писмен Пешо отива за 3 седмици на морето. Авера трябва да работи, който пък и той иска да спи човека. Гошо от съседния ход, той ще помогне. Замества, да. Трябва да... И Държавната агенция, ако извършва стриктен контрол, ще бъдат по-малко проблемите. Ако адекватно се правят технически проверки, ако се проверяват асансьорите, за да няма проблеми, да не може да се отварят тези ниши. Ние сега само проблемите ли ще казваме или търсиме и решения? Търсиме решения. Аз това исках да ви питам, че всъщност ясно е, че предстои безапелационно вдигане на цените Тоест, то не е, нали, аз не искам да влизате в ролята на хората, които да потвърждават от името на целия бранш, но де-факто, ако не се вдигнат цените, по всяка вероятност това ще няма да има техници. Няма да има техници. Ще има асансьори без поддръжка. В един блок, в който живеят възрастни хора и не могат да се качат повече от 2-3 етажа пеша, те ще имат готовност да плащат и да се обръщат към фирми, които ще кажат, окей, ще платиме 3 пъти или 5 пъти по-висока такса, елате само ни пуснете асансьора. Как обаче да отсеят фирмите, към които да се обърнат? По-скоро, както казвате, Авера, нали, хората... Мога да изразя лично мнение. Има лесни решения на проблема. Асансьорите минават всяка година технически преглед. Достатъчно е, за да излязат тези фирми или тези нефирми от сивия сектор наяве, тези, които събират парите в държавата, НАП,
Да се обърнат към фирмите, които извършват техническите прегледи с инспекторите, да изискат ревизионните актове на няколко обекта, където по тяхно желание за 10 години назад от ревизионната книга, коя фирма или кой човек е обслужвал асансьора и за по-голям период от време, ако ще да е. Тук всички от НАП да слушат внимателно. Държавата, мога да го кажа, че не си гони интереса. Ами може държавата да не знае, че има такъв назряващ проблем. Много е лесно. Взимат ревизионните книги, виждат кои фирми са обслужвали асансьора последните 10 години. Конкретен блок, примерно фирмата колко... Да, и какво трябва да открият там? Отиват в блока, не при фирмата. Да. Отиват в блока при Дом съвета. Я дай сега документацията да видим ти тук за асансьора, защото това е задължително по договор. Те за покрив, за канализация, за това може да не могат да хванат блока, кой работи без фактури. Но за асансьора се работи по договор, той е под надзорно съоръжение. Дай сега да видим фактурите, с които ти е платено за 10 години назад. Сте плащали. По ревизионната книга. Тоест, в нея пише кой сервис обслужва. Към домоуправител? Да, домоуправител. Добре, домоуправител, ако е някой нов човек, който... Документацията на блока се предава от единия домоуправител на другия домоуправител. Това до някъде е едната причина, при която ревизионната книга на асансьора не стои в Дом съвета, а в много случаи стои в фирмите, защото те ги губят. Да. Но правят се апартамента. ревизии при всяко прехвърляне на домоуправител на касиер. Тази документация остава за платените. Като видят на 10 години назад тези 120 фактури за асансьора, тази фактура истинска ли е, фарчащ лист ли е, касово бележка ли е, има ли фискален бон или платено ли е по банков път, ява са ти, как така обслужиш асансьора без да издаваш документ. Значи той минава технически преглед, там с инспекцията всичко окей, но към Дом съвета е с фалшива фактура. Техническия преглед не се извършва от фирмата, която поддържа асансьора, а от друго... Автомобилите всяка година асансьорите... Едно време бяха държавната агенция, след това частните блокове. Защото според мен това масово хората не го знаят. Ето аз преди вие да дойдете тук да си говорим, мислех, че фирмата, която поддържа асансьора, тя е тази, която... Има няколко от тония кръг монополни фирми, където шурея има проверяваща... От това не може да избягаме, да. Не, можем. Ако има решение... Така може да се изловят всички фирми, т.е. които не са фирми дори, които не пускат фактура, не внасят ДДС, не внасят другите корпоративни данъци. Това трябва да се прекъсне. Това трябва да се прекъсне. Ние си го говорим това да се прекъсва от 10 години. НАП могат да го направят за един месец. Просто трябва да публикуват по блоковете, да съберат тези, не знам, 10 фирми или са, които са проверяващите инспектори, не ги знам колко са като бройка фирмите, от тях могат да изискат тази документация на всички фирми. Ама той има електронен регистр, в който е записано всички тия асансьори. Те даже могат да не ходят в фирмите, защото могат да изискат от Държавната агенция регистъра, в който се пише кои асансьори минават на технически преглед. То го има това нещо в електронен регистр. Да кажем, че не всичко до момента е попълнено, защото години назад не може да се... Попълнено е регистъра, те даже... Мисля, че така или иначе фирмите, които правят технически прегледи, годишните технически прегледи, те са задължени да вкарват и асансьори в електронния регистр. Но това не е за 20 години назад. Не е за такъв период. А може да се проверят кои си работят така и от край време си така и заради тях куцат нещата. Моето, така да кажа, препоръка към домоуправителите и живущите в блоковете, когато се избират фирма, много е лесно. Влизат на сайта на Държавната агенция, ДАМТН. Имаме ли го, как се казва? ДАМТН, Държавна агенция метрологичен технически надзор. Има си линк регистри и там има регистър на лицата, притежаващи удостоверения по член 36 от ЗТИП за поддръжка на асансьори. То си е написано. Отваря се София, регистъра е един PDF файл, който е достъпен за всички. Тоест искате да кажете, че освен този списък в София работят и други хора извън него, така ли? Има много фирми, които работят без лицензии и поддържат асансьори. Това законно ли? Не е законно. Въпросът е само етажната собственост да го знае, че да, просто етажна собственост получава фактура от фирма Хикс или има договор с фирма Хикс, влиза в страницата на агенцията, влиза в регистъра, пуска едно търсене,
пише името на фирмата и проверява тази фирма дали фигурира в този списък. Ако не фигурира, значи няма лиценз. Както казвате, на мен ми звучи още по-страшно стана сега. Чакайте, освен, че става дума, че има недостиг на кадри в бъдеще време, че предстои увеличение на цените, то е неизбежно. Искате да кажете, че ако отсееме и фирмите, които са без лиценз, тогава още повече се сгъстява. Те ще се принудени да направят всичко необходимо, за да станат за да си запазват пазарния дял. Да, той ще си купи касов апарат. Може да рече да се откаже. Има много хора, има много блокове, които имат си сервис от години назад. Те нито имат договор, нито... Те не знаят, просто дават парите на някой. Там така, масово не знаят, според мен, хората. Там нещата не са в ред, защото ако, не дай си Боже, стане някакъв проблем технически с асансьора, те нямат отговорник от среща. Ако стане един инцидент нещастен, въобще не пожелавам да се случва това нещо и се надявам да не се случва, но те нямат... Те остават... Отговорността остава в домоуправителя. Защото той ще каже, ние звъним тук на един телефон с фирмата. Добре да, обаче, когато дойдат проверяващите на проверка, или трябва да установят кой е виновен за това нещо и кой не е спазил изискванията на наредбата на закона и за безопасността на асансьора, домоуправителят трябва да покаже договор с лицензирана фирма. Ако той не покаже договор с лицензирана фирма, той носи отговорността за това нещо, че няма договор. Изцяло е написано в наредбата за безопасна експлоатация и технически надзор на асансьори, е написано. И не има качене на сайта на агенцията, не е дълга. Първите 10 точки касаят ползвателите. Могат да хванат да си ги прочитат, сигурно са в рамките на 3 странички. Сега всички домоуправители ще си подадат оставката и няма да искат да са домоуправители, вероятно като гледат епизода, но въпросът е да знаят какви отговорности имат и все пак човека, който е съвестен, да знае как да си следи нещата. А вече фирмите, частните фирми, които са домоуправители, те би следвало да са наясно с тези неща, но дали са наясно? Те са горе-долу наясно, да, може би. Добре, ще е добре и фирмите да са задължени да сключват договор само с лицензирани домоуправители, т.е. регистрирани в общината домоуправители. Те в момента не са задължени. Към момента. Искате ли да получите максимално висока цена за имота, който продавате? Искате ли имота, който продавате, да бъде представен по най-добрия начин? Ние сме К5 Имоти, агенция номер 1 за 2017 година. Зад този успех стои над 15 години опит и хиляди доволни клиенти. Не заплащате нищо предварително. И по-важното, не заплащате нищо, ако не ви свършим работа. Заплащането на нашите услуги става само след като вече сме ви намерили купувач. За да започнем работа заедно, трябва да си направим среща в имота, който желаете да продадете, за да направим реална, безплатна оценка. Ще инвестираме в рекламата на вашия имот над 1000 лева. Работейки с нас, вие не се ограничавате, а дори напротив, вашият имот ще бъде представен подобаващо и на всички други агенции за недвижими имоти и техните клиенти. Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в недвижимите имоти, да не четете фейк нюз, четете новините, които излизат от К5 Имоти, абонирайте се за нашия YouTube канал, абонирайте се за нашия VBOX канал, харесайте ни във Facebook, четете нашия блог, който се намира на адрес k5.bg. Кои са според вас най-опасните асансьори, най-ненадежните? Индивидуално мнение на всеки асансьорен техник мога да изразя моето. Да. Масово по-старите асансьори са с редукторни машини. Какво означава това? Това значи, че двигателя върти с едни обороти и с много по-ниски обороти върти шайбата, която тегли кабината, въжетата и тегли кабината. Тук при определени повреди асансьора не може да се засили нито нагоре, нито надолу. Ако се повреди спирачка или нещо друго се счупи по редуктора, не позволява асансьора много бързо да се засили и да се удари.
В повечето случаи говориме за падане на асансьорите, но ако тежестта е много малка в кабината, има някоя жена или дете, кабината ще се забие горе и ще се удари в тавана, защото контратежестите са по-тежки. При редукторните машини това много трудно ще стане. Много бавно и плавно ще се увеличи скоростта, докато стигне до последния етаж да се удари кабината горе. При новите машини, в новите сгради, където няма машинно помещение и има тъй наречен МРЛ, това е без машинно помещение, там фрикционната шайба е директно свързана към двигателя и се върти със същите обороти на двигателя. При едно отваряне на спирачките, асансьора направо излита. Няма предавателно число, няма редуктор, който да забави движението. И лично мен, като асансьорен техник, винаги тези машини, въпреки многото защити, микроключета, предпазни средства и какво ли не, и сертификати на камара, мене ме е страх за тези машини, че са... Тоест по-новите асансьори. По-новите асансьори. Като видите една стара голяма машина, редукторна с голяма шайба и една малка машинка с директно задвижване с мотора, лично мен е по-ме страх за тези машини. Масово се слагат. Проблем е, че няма машинно помещение. Това е добре строителите да си заделят отгоре тази стаичка, където да се сложи машината отгоре, за да бъде по-лесно обслужваема, по-достъпна до техника. Съответно, асансьорите, които са с долно машинно. Там въжетата са 3-4 пъти по-дълги от нормалния асансьор, където минават през повече ролки, шайби, търкалят се, могат да излязат от канал на въже, износват се по-бързо въжетата. Това са неща, които са излишни да ги имат. Стандартният асансьор, който машината си е отгоре, над асансьорното, има си помещение, както са на повечето панелни блокове. Това е по-скоро най-безопасния. Тоест в панелните блокове, това е много важно. Това е много добре. В панелните блокове асансьорите са надежни. Са по-надежни от... Дори по-надежни. Дори по-надежни. Аз затова в началото казах, като се смени само таблото с такова с частотен регулатор, плавно да тръгва и да спира асансьора с компютърно управление, тези асансьори надвишават ресурса си с огромно количество. Това... А асансьорите без машинно помещение, където машинката е на стената, над релсата, над кабинката, вътре в самата шахта, те са по-трудни за обслужване, по-неудобни, по-трудно се забелязват някакви проблеми, като има по тях, въпреки всичките им защитни нови неща, които са накичени по тях. Но, за съжаление, само това се монтира вече. Почти няма машинни помещения горе. Най-опасните? По принцип... И лошо обслужване. Практически това, което казва Явор, е така. Новите асансьори са по-сложни, имат доста повече устройства за безопасност, има много изисквания към тях и като цяло старите асансьори като ресурс, като надежност, като концепция, дори ако искате го кажете, те са сметнати за много по-дълъг ресурс и много по-дълга експлоатация. Те по-трудни ли са за поддръжка старите от новите? Или пак зависи? Липсата на резервни части до някаква степен е затруднение, но те затова се модернизират и се подменят цели възли с нови. Това нещо се прави по цяла Европа, в целия свят. Правят се модернизации на асансьорите, защото основните възли, основните части, които не се амортизират с времето, водещи релси, основа на кабина, те могат да се запазят, да се промени задвижването, машината, да се подноват. Първо, че е по-малък ресурс като финансов ресурс. Второ, че вие подобрявате неговата надежност, увеличавате. Новите асансьори, факт е, че има много стриктен европейски стандарт, по който се сертифицират асансьорите и те по начина си, дори на изпитания, дори на сертификация, надвишават сигурността на старите асансьори, но практически ние не сме виждали асансьор с нов асансьор с тези нови технологии на 20, на 30, на 40 години. Тоест те се амортизират по-бързо? Да, те ще се амортизират по-бързо и ще имат нужда от повече ремонти. То още една новина имаме. Добре, вие бихте ли си купили апартамент в ЕПК блок на 18 етаж, да речем? По принцип... Вие като асансьорни техници.
Предполагам, че щом блока е 18 етажен, той най-вероятно има 3-4 асансьора, от които 2 не работят. Аз ще си купа всичките апартаменти на последния етаж и един от неработещите асансьори ще си го направя само за мене си. Защото знаете как? Защото в такъв блок живеят хора, които така или иначе чупат, не пазят, ползват по душмански начин другите асансьори. Аз ще се ползвам модерен асансьор, който няма да се чупи. Да. По принцип, наблюдението ми в последно време е, че тези високи блокове може би се поподмениха собствениците вътре и започнаха да инвестират в подновяването на асансьорите и ми прави впечатление, специално ние сме правили ремонти на асансьори в такива сгради, стари, високи, в ЕПК-та, до 14, по 16, по 20 етажа, които започват да осъзнават, че трябва да се грижат за това съоръжение, което е показателно, че те няма да останат без асансьори. А и практически, когато хората видят, че има нужда да се направи това нещо, като направят едно събрание, като им се отдели време да им се обясни адекватно, че трябва да направят това нещо, те са повече хора, по-лесно събират по-голяма сума и се извършват такива ремонти. Живеят много хора. И аз специално моето мнение е, че на един блок в 6, 7, 8 етажа с един асансьор, с по 3 апартамента на етаж е по-голяма възможността да останете без асансьор, отколкото в един блок на 14 етажа с много апартаменти, защото са повече хора. И там, да. Има кой да се грижи. Ние буквално в последните 3-4 години сме направили страшно много модернизации на стари асансьори, да се въведат така, да има да се подновят асансьорите с нови повдигателни механизми, табла за управление, да са безопасни, да работят надежно. В много сгради, много от тях, които са с високи, с много апартаменти, хората просто започват да... Не ви зададах Ако решите въпроса... да допълня нещо за модернизацията. Високите сгради имат по-широки шахти за асансьорите и е по-лесно да се смени целият асансьор с нов асансьор, който е с автоматични врати. Щеш да ми е другия въпрос. Шахтата позволява да се смени целият асансьор с модерен асансьор, който да е с автоматични врати. Откъде идва проблема? Масово асансьорите са по панелните сгради, където шахтата е много тясна. Тясна, да. И може би не е обърнато внимание, живущите това не го забелязват, но кабината няма врата, а вратата, която е шахтовата на асансьора, тя заема етажната врата. Да, етажната врата. Тя заема част от етажната площадка. Когато вратата се затвори, нейната вътрешна страна става наравно с шахтата и тя не отнема от обема на шахтата. Когато се модернизира асансьора с съвременен, отговарящ на всички изисквания, той трябва да бъде с автоматични врати. Тоест имаме пак шахтова врата, етажна, която е автоматична врата, но имаме врата и на кабината. И сега тук е интересният момент. За да бъде асансьора с автоматична врата, тази врата вече не стои касата и на етажа, а тя стои вътре в шахтата. Тоест едни 12 см около отиват вътре в шахтата, за да може тя да се отваря настрани по релсите си. Врата на кабината още е 12. Така, шахтата не позволява да има място къде да се сгънат тези врати. Тоест тези врати трябва да бъдат на по-малки секции, като се отвори да бъде на 4 части, което е правят още по-навътре отнема место от шахтата. Съответно трябва да има такава врата и на кабината, която, когато се движи кабината, да е затворено и да не се виждат външните етажни врати. Когато спре асансьора на етажа, вътрешната врата отваря външната врата. Тоест те в комплект се отварят. Хората това не го забелязват, че отвътре на асансьора си една и съща врата, обаче отвънка е друга врата на етажа. И от тук едни 25-30 см от дълбочината на кабината изчезват. И в панелните блокове. И в панелните блокове на един асансьор, който е 3 лица и без това всичките вътре така влизаме, дет сме по-левички. Да, зависи. В този асансьор нито може да влезе инвалиден стол,
Нито проходилка бабата да слезе долу като едвам, нито майка с количка, нито колелото да си качиш вътре. Един-двама стоящи изпънати. Така че до голяма част модернизацията на асансьорите е окей, но шахтата докъде позволява да се направи това нещо. Ако се сложат такива врати, стане тясна кабината, да кажем, возят се по един човек в кабината, не по трима, поради малкото разстояние, подбрания модел врата, те често ще се криват, разбиват, тъй като е малко крилцето, ролките горе са по-малки, по-близко една от друга, при малък напън, дори без да е нарочно. Но пък асансьорите казахте, че са надежни в панелните блокове. Да, с една адекватна модернизация, подмяна на табло за управление по вдигателен механизъм. Но де-факто... Има български производители на табла, има и внос на компютърни табла от чужбина, има избор. Има избор. Но де-факто в ЕПК блоковете е по-надежно. По-големи са шахтите, има повече възможност. Другия проблем е, че... и хората са повече в един вход. Да. Другия проблем в малките блокове е тези до 7 до 8 етажа, в които има само един асансьор. Освен това, че е много малка шахтата и това, че панела там не е голям, той е 10 см. И ако вие сменявате асансьора с нов, анкерните болтове, с които трябва да се хванат новите конзоли и релсите, те не могат да се хванат тия 10 см шахта, стена. Тя е много тънка стената. Тя не е здрав подмиран бетон. За панелните блокове по-скоро няма решение за подмяна. Не, има решение винаги. Въпросът е, че няма да се ефтини. Няма да се ефтини, просто ще са по-тесни. Асансьорите ще се намалят при всички положения, ако се подменят изцяло. Значи хората, които искат да си купуват апартаменти на високи етажи в ЕПК блоковете, за тях по-скоро няма опасност, отколкото за хората, които купуват в панелните блокове на високите етажи, е по-така... Има тенденция, ние виждаме, че в ниските блокове, в малките блокове с малко хора, особено където са възрастни хора, по-трудно събират пари. За един ремонт, който е планиран, планов ремонт, те знаят, че трябва да се направи, предстои по една година-две събират пари да се направи някакъв ремонт на асансьора и понякога се стига до там, че асансьора излиза извън строя и остава спрян и те тогава досъбират пари аварийно. Където са повече хора, особено високите, никой от 12, 14 или 16 етаж иска да ходи пеша, там хората събират пари. Там са склонни да дадат и повече, само се реши проблема. Трябва и да споменем, че пък и в малките блокове и по-малко и чупат асансьорите. По принцип, да. Предпочитание на сервизите, панелни блокове, 7-8 етажа, 6 етажа. Да, по-малко се ползват, по-малко аварии. Както казахте, в по-високите блокове почти винаги има спрян асансьор в хода и целият поток се насочва към... Които са повече от 2 асансьора, обикновено третия не работи. Има и нещо друго. За да икономисват, но те така си съсипват пък работещите асансьори. Има и нещо друго. В един висок блок, като спре асансьора, става война. Няма шанс да не отиде техник, трябва да го оправи. Иначе те не могат да се предварят, чакат ви пред блока си. Да, докато е един 7-етажен блок, ако спре асансьора се дойде в 4-5 часа и на следващия ден да го пусне техника, не е проблем. Докато високия блок. И това за нас също е от значение, защото това е определящо за желанието за обслужване на такива и за стойността за обслужването на такива асансьори. Това какво очакват от нас хората. Ако очакват, че ще им се реагира до 1-2 часа, дори за спрял асансьора едно, друго е в 7-етажния блок, може да поизчакат. А колко струва един нов асансьор от някаква надежна марка, макар че то не знам да много различно от асансьора и от това, но... Както казахме, колко струва една кола, сега да ви питам каква кола. 30, 40, 50 хиляди лева. Да. А кои немски асансьори, американски, турски? Няма ли някоя водеща производител? Да отклоня темата леко в страни, тъй като вие сте с имоти се занимавате. Има един такъв трик. Продаваме ви асансьора ефтино, вносител на някакви асансьори. Но после ви дигаме поддръжката. Продаваме ви асансьора ефтино и после ви сваляме по няколко кожи. Искам, пак споменах за тези въжета, дето струват много пъти повече от нормалните въжета. Да, може би въпросът е, правилно отклонявате въпроса, колко струва новия асансьор и последващата му поддръжка за следващите 20-30 години. Има ползвателите едно нещо, което не знаят за хидравличните асансьори. Хидравличните асансьори са ефтини като асансьор за първоначална инвестиция.
Но те трябва да знаят, че на всеки, да кажем, 2-3 години маслото трябва да се сменя. И трябва да извадиш едни 2000 лева за да сложиш читаво масло или да извадиш 800-900 лева за някакво рециклирано, пак уж ново масло. И това е на всеки 2-3 години. Сега, че не се спазва, че на 5 години се сменя масло и така нататък. Това носи някакви рискове след себе. Не рискове, просто не спира точно асансьора, малко по-лоша му е возията и хидравличните асансьори са подходящи за дигане на голяма тежест на ниска височина. За паркинги, за сваляне на автомобил до подземен гараж. За жилищна сграда не е толкова. Значи хидравличните асансьори в последните години изобщо почти вече не се монтират на пазара, защото просто поради тая причина и многото им недостатъци. Висока разход на електроенергия, ниска скорост. Те бяха много модерни до около 2000 година. Има много асансьори в тези години до 2000 година, направени хидравлични. Те са на ниска етажност, до 7 етажа. Но има една специфика, това, което каза Явор, за голяма товароподемност, за голяма тежест, за ниски етажи. Много нашумяха последните години асансьорите за автомобили, защото има много нови сгради. Поради големината на парцелите не могат да направят рампа и слагат автомобилни асансьори. Там има много тънкости, много неща, които хората купуващи имоти и хората продаващи имоти, дори те не знаят, че има тънкости. Доста голяма част от асансьорите се монтират, озаконяват и регистрират и въвеждат в експлоатация под режим да не возят пътник, само автомобил. Което е много неудобно, защото идва собственика, купува си апартамент с паркомясто подземно, много е доволен, защото колата ще му е наприбрано. В следващия момент се оказва, че той няма право да се вози в асансьора. Той трябва да вкара колата, да излезне, да я свали долу, да излезе по стълбите. И тук много е голямо значение това нещо, големината на шахта, как е проектирана сградата и стойността най-вече на асансьора. Тези, които са само за автомобили, те са с по-ниска стойност, съответно масово повече се монтират. Тези, които трябва да се возят вътре хора, са по-скъпи и не се монтират толкова. Добре, а колко струва горе-долу един нов асансьор, да кажем за блок, един ЕПК блок, както казвате, обикновено има един спрян асансьор задължително в по-високите блокове. Да речем да си сложат в там един нов асансьор, който да стига до 20-ти етаж. Тези асансьори ще са много скъпи. Значи там... Ориентировачно. Там само... ако средно кажем, че един такъв асансьор ще струва около 60 000 лева, имайте предвид, че строителните дейности и труда по демонтажа и монтажа на да махнете всичките железа от съществуващия асансьор, да приведете шахта в съответствие на новите, да махнете вратите, строително да сложите новите, да се оформят, ще им стоят още 20-30 хиляди лева. Тоест, ориентировачно за да се случи една такава операция, 80 хиляди лева грубо. Даже може и да не стигнат, да, някъде. Там за 20-етажен блок особено. 20-етажен, но пък в един 20-етажен блок живеят и много хора. Има даже ЕПК блоковете, които вие знаете, на всеки полуетаж има по няколко апартамента. Тоест тази сума, ако се раздели на 100 апартамента. На 100 апартамента или даже има по 140 апартамента в ЕПК блоки по повече, няма да е толкова фрапантно. По принцип, да. Защото купуваш нещо, което, т.е. или хората така биха си помисли, че купуваш нещо, което ще ти даде спокойствие за следващите 30 години, но доколкото ви разбирам, по-лесно е да се поправи старото, отколкото да... За някои места е по-добре да се модернизира. Аз искам да уточня още нещо. Да. Първоначално асансьора е слаган, когато сградата не е била завършена. Няма мрамор, няма плочки, няма дограми. Не трябва да пазиш. Когато да смениш асансьора и изнесеш всичките неща от сградата, колегата знае, трябва да пазиш и коридори, и не можеш да къртиш, не можеш да вземе завоя някакъв детайл. Хората казват, ма няма да работите между 2 и 4. Да. Няма да работите сутрин до 10, след обед след 6. След 10 часа също. В един момент труда и времето, съответно труда и стойността, стават все по-големи и по-големи, защото не може да се работи, защото времето върви, то струва пари. Така да. Всичко е строго индивидуално. За по-големите сгради, големи шахти, по-може да се смени асансьора. За по-малките панелни сгради, по-добре е да се сменят машина и управление. Има и нещо друго. Все повече хората се усещат, че трябва да правят това нещо и все повече търсят фирми, които да искат да правят това нещо
и фирмите все повече се натоварваме и се оказва, че има моменти, когато даже не могат да намерят изпълнител. Без значение от цената. Търсят фирми и фирмите ги отказват с цена само и само да не им откажат. Или дори много пъти казват, ние не можем да ви поемем, не може да поемем ангажимент и тепърва този проблем ще се заформи и ще става все по-наболял. Защото хората дори да съберат пари, ще се окаже, че няма да има кой да го монтира, няма да има кой да го ремонтира. И това с подизпълнително, което ви казах. И пак опираме до кадрите. Да. Ама друг да го свърши, ама трябва парите станат още повече и хората си... Ние сме имали случаи, в които търсят ни клиенти случайно. Просто правят си така подбор, търсят фирми. Звънат, ние им отказваме. Казваме, нямаме възможност да ви поемем, имаме в момента графика ни е пълен, следващите няколко месеца не може да ви поемем. Те продължават да търсят, не могат да намерят фирма. Почват да питат познати. Някой от техните познати ни препоръчва. Те пак звънат и казват препоръчване или кой си. Ние им казваме, нямаме възможност. В следващия момент вече започват от 2-3 места и едва ли не ни тормозят да им направим ремонт. И ние им казваме, ама ние, ако се наемаме, това ще отнеме повече време. В смисъл не може да се справим сега, ще ни отнеме 2-3 месеца. Те казват, и ние така не, че не може да намерим други, ще чакаме. Чакаме. А това нещо тепърво ще се задълбочава. А какъв е опита в другите страни? Дали представя там как е решено в Румъния, в Сърбия, в Чехия, там където има стар граден фонд? Като цяло там взимат български техници, защото им плащат повече. Аха. Ние трябва сигурно да вземем, не знам откъде. Ние откъде да си внесеме, като те навсекъде май плащат повече. Да. Македонски. Определено в Западна Европа има много голям отлит на техници към Западна Европа заради заплащането и там търсят много за... Значи тук се очерта още един проблем. От малкото хора, които учат за асансьорни техници, ако драснат за чужбина една част от тях или всичките, какво правим? Да. Нямаме решение за момента. Не. Върху някакви обучения трябва да се мисли практически, някакво стажуване. Пак пазара го налага. Идват хора при фирмите, наемаме, ние си ги обучаваме до някъде, после отиват на курс да получат съответно степен за асансьорен техник и се надяваме, че след като сме вложили време и нерви да го научиме, няма да отиде в чужбина или в някоя голяма фирма на готово да ползва. Аз имам опит. Имам опит в това нещо, защото това обучение, което е в гимназията за асансьорни техници, то се води дуално обучение. Те в 11 клас 2 дена в седмицата ходят на стаж в фирми, имат сключени трудови договори и практикуват във фирмите. В 12 клас са 3 дена в седмицата. Тоест в 11 клас 3 дена учат в училище, 2 дена ходят във фирмите на практика и те реално в реална работна среда виждат асансьора, сблъскват с него, работят с техници и вършат работа и вече когато завършат училище, те са подготвени. Това им е времето, в което те трябва да се учат, трябва да наблягат и трябва за да са готови, когато вече приключат училище и започнат работа, да са пълноценни техници, да могат да получават адекватно заплащане и съответно да вършат работа. Защото има много хора, които се опитват да се преквалифицират. Не са учили такова нещо, не са работили, те идват, за тях е много по-трудно да го учат в движение, докато работят. Те не са толкова ефективни за фирмата, съответно тя не може да им заплаща някакво, кой знае какво адекватно възнаграждение. Затова това, което е като някакъв модел, който е започнал по тази програма за дуално обучение е много добро, защото това дава добър старт за младите хора. Те да дойдат вече с подготовката и в много по-кратък срок, докато още са в така възраст, която не са зависими сами от себе си, да започнат да изкарват адекватно заплащане, с което да станат независими. И тук е идеята, че ние трябва да сме достатъчно конкурентни и гъвкави, да им предлагаме добри условия, за да могат те да оставят да работят. Има я тая тенденция, надяваме се да я подобряваме и занапред да се подобрят нещата. Това е правилният път и там залагаме тук в последните година-две.
Искате ли да получите максимално висока цена за имота, който продавате? Искате ли имота, който продавате, да бъде представен по най-добрия начин? Ние сме К5 имоти, агенция номер 1 за 2017 година. Зад този успех стои над 15 години опит и хиляди доволни клиенти. Не заплащате нищо предварително. И по-важното, не заплащате нищо, ако не ви свършим работа. Заплащането на нашите услуги става само след като вече сме ви намерили купувач. За да започнем работа заедно, трябва да си направим среща в имота, който желаете да продадете, за да направим реална, безплатна оценка. Ще инвестираме в рекламата на вашия имот над 1000 лева. Работейки с нас, вие не се ограничавате, а дори напротив, вашият имот ще бъде представен подобаващо и на всички други агенции за недвижими имоти и техните клиенти. Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в недвижимите имоти, да не четете фейк нюз, четете новините, които излизат от К5 имоти, абонирайте се за нашия YouTube канал, абонирайте се за нашия VBOX канал, харесайте ни във Facebook, четете нашия блог, който се намира на адрес k5.bg. Финално, какво искате да кажете? Финални думи? Хора, ако искате да имате безопасни асансьори и да не ходите пеша, не ни пренебрегвайте като специалисти и като нещо, което може и с нас, може и без нас. Ние не сме втора, трета ръка хора. Ние отговаряме за вашата сигурност, живот, безопасност и за съоръженията, които са актив, който е скъп и който трябва да го ползвате десетки години. Ако пестите от поддръжката на това съоръжение, рискувате после да плащате повече. Аз бих казал, че е необходимо да започнем да ценят и нашия труд. Да го зачитат като важен, като отговорен. Почти няма какво да допълня колегата. Много неща трябва да се променят. Наредбата трябва да се промени. Лично за мен трябва да се премахнат подизпълнителите, за да има ясно отговорен и за да бъде съответно и да остават повече пари за техниците, съответно от малките пари, които са. Това не е ниша, където има място за междинни фактори, които са и да променят те правилата и да налагат начин на труд, който да е по-неизгоден и за едната страна и за другата страна. Като се отсеят посредниците, нещата ще тръгнат по-добре.